На церемония в Двореца на културата бяха наградени призьорите от 12-то издание на математическото състезание Михаил Сотиров. Това е единственото състезание в региона, чиято организация по подготовката и провеждането е дело на един училищен колектив, в случая Математическата колегия на основно училище Свети Иван Рил. Какъв резултат имаш? От кое? От състезанието. Първо място. С 97 от 100 точки. Как се постига такъв резултат? Според мен с много решаване на задачи и малко талант. Но повече с решаване на задачи. Математиката интересна ли е за теб? Да, за мен математиката е най-интересното нещо. Да. Какви задачи обичаш да решаваш? Логически. Логическите са ми любимите. И геометрични. Но най-вече логически. Как ти помагат заниманията с математика и в живота? Помагат ми, за да научавам нови неща и ако се чуда за нещо, мога просто да използвам математиката и да го разкрия, без помощ от интелектите и тези неща. Всяка изминала година математическото състезание привлича нови хора и институции, които искат да бъдат част от него. Предметните награди за